Здравейте хора, аз съм UBG. Добре дошли в канала Shadow Player. Няма да го качвам в UBG. Добре дошли тук. Така, хубаво, кога си взема? Добре. Добър старт. Уважаеми зрители. Чай, че не мога да карам. Няма нищо сега. Добър. Добре. Чакай да ще ям. Мали. Уважаеми зрители. Не бива да слушате това. Опа. Мале, какво става ти с... Обеща! Ужас. Я видя какво се случи. Еми не мога. Ти го игнорирам, ти не е става. Така е, така е. Хората малко няма се зареждат бензина, ама здраве да. Какво се случи, бе, лад? Че ще се бъгна. Ще се бъгна. А не го. Айде ти къпли. Интернета сега безсме. Обаче не знам за кому лагва в тези играта, трябва да сменям стрелките ми. Ако искаш да спреме това, защото на мен ми лагна. Не, да, аз ще завърша това. Добре. Ако има нещо, ще го направим пак. Не бачу. Ачу. Мале, тъпата е. Добре, ладно, играта няма проблем. Случва се. Каквото ти е хубава няма да въже. Скочех, ма забавите. То понякога има много такива тъпотя. Набънки, така да го кажа. Малко е тъпно, ама... Малко е тъпо, че няма трафик мултиплеера, който малко не знам.
Пак се забих обаче, виж ти. Не, все едно сме. Да. Ти само игра с детка. Снимам в момента. Малко. Няма да се бава спокойно. Малко. Странични рамки. Нищо. Гречи. Да, пак се забих. Нищо се. Има много Трябва състезания. праведни работи. Да. Някакво. Добре, избрахме го. Влезам. Моли се да няма проблем това. Наистина. Ще направим. Ще получя. Вътре съм. Супер. Моля се, не бъди въобще с нас. Вие дано да ни такова пак ще направя. Ще поводя. Ще кажеш, че... Ужас. Са, трябва да е по-добре. Но сега ще им. Добре, всичко е бе нормално с резолюцията. Значи преди малко резолюцията нещо стана. Развали ми се. Ти че Рамазан ще кажеш, че... Майко... Че ти знам... Добре. Кой ще ти, бе? Няма къде. Това беше хубаво, обаче няма да може. Трябва надясно. Печава видеа с 200. Какво става днеска, бе, човек? Че Аж да ви, добре ми се играта спя. Нищо играта са мултиплеера, нещо се гадни сме, не си казвам. Маля, отде минах... Как минах напърно, не знам, честно искам. Нищо да е. Чудо. И се забих точно към както имаш. Маля няма игра с футсал, аз странно такова. Аз е... Как ти кажа, много странно управление. Малка кола е много странно управление. Аз съм я карал лично. Не е много. Да. Малко само очаква така. Аз пея песнички, те ми по-време. Ето. Тя е уж.
И какво става хора, съм 95. The fuck? Правиш така? Аз съм изпуснал състезанието, кажете, че малко имах работа. Аби, разсъждавай сега просто. Много направо. Карай. Това кое подрете бе? Второ или трето? Второ. М. Че да се видя следващото. Ще не мога. О, ако беше да так ли кое? Еп. Няма да направя така ни схеми. Няма проблем. Интервю между състезанията. Господин Николай Бобейчев, какво мислите относно своят съперник? Как се справя в първите две състезания той? По ваше мнение? Еби... Добре. Затруднява ли ви доста? Защото ми се стори, че доста би се опъна на едни завои на първото състезание. Ще го и той се. Янко, какво стана? Всичко наред ли? Да, чакай в параметрите и не дам. Да бе, няма проблем. Тъй като днес нашите професионални коментатори малко съм на почивка. В Пуерто Рико. Да. Поздрави. Зато и колегата... Его другия колега от Добрич. Колегата от Бургас и колегата от Добрич идват като коментатори, защото професионалните отидоха за Пуерто Рико. Не, аз няма да бъда коментатор. Окей, значи колегата ето ще делим кифтецата, ето ги имам в момента. Да, добре. Ето тук вашият велик състезател, ако реши да пусне... О, не, моля ви се. Майко, мила направо. Колега, да пуснете после снимка тук как съм ми пратил, че ям кифтетър, като ви гледам. Спринт ли си пуснал? Драк сме се. Окей. После два май обиколки вече е последното. Пак спринт. Да, е интересно. Добре. О, майка ви. Така. И ли време за трето състезание? Точно Така, дами и господа, глеждаме как и в БГ е просто е напрегнат от всякъде. Ама и двамата са с такива коли, бе, папка. Пак е тъпа. Иди, то с нещо преспами шифта ми се струва. Да, наистина. Тръгна май да сменя езика. Стига сте чукли. Раздуши си го този град, ей. Кой ще плаща после? После за коса. Другата бих са точно на финала, точно. Точно на финала се забих. Почваме ли? Да. Уважаеми зрители, отново сме тук. И коментаторите също са тук. И че за Навънка те гърмия, майка му да е ба. Ще кажеш, съм Формула 1. При тебе може да гърми, при мен май още ми гърми или поне не чувам. Иначе го дават да валя. Трагично положение. Това ще това. Искам да тъпя от съм макар не искам. Пак ли си фото сега? Брат от се завия някак се много странно и му свикнах и сега с тези коли като завивам чувство, че не завивате. Много е странно. Маля тук как свият Лото се има по-хубав хендлинг. Йонко, при тебе гърми ли, бе? Не чувам да гърмя, ама свети не може сто. Аз ползи слънце пече жега от всякъде. Нива Да, преди не е в жива. това е слънце. Печем се. И тук на морето е топло. Маля не ме гориш направо. Да прасе съм в него. Ох, те им са ходил в Бургас.
Идва. При мен е бак ти шегата, човек. О, брат, задължително ще дойда раз. Брат, ставам сутринта за даска от 25 градуса 6,5. То при нас... Йонко, Да. кога беше? Срядата ли беше? Беше 7 часа, беше 26-27 градуса, нещо такова беше. Не знам, беше много горещ някой ден, да. Паши, лошо е, че при мен това е всеки ден, брат. Това е всеки ден при мен, това е лошо. Нещо, брат. Свършвам даскал по обяд, направо ми иди да не излизам от даскал, разбираш ли докъде съм стигнал, да не искам да Аз разисквам. мале, как свети тука, мале, забих се, съборил с нещо и се забих на мира. Знаеш, ние за първи път в даскалото ни пуснаха климатиците. Ти климатици ли, бе? Да, Вие сте таки модерно, паш, ние сме още с радиатори, бе. Пичу, вие си старата ера. брат, ние сме с радиатори, единственото, което имаме като климатици е в големи самофизическо. Иначе друга не нямаме. И те не се пускат, човек, те се пускат в последните дни, последните учебни дни, даже и тогава рядко се пускат. Оф, скоро и ние свършваме. Свършваме вече, ще ми писам. Мале го пичу утре, явно. Мали, как изгърмя? Йонко, не знам дали го чу тия, ма ти изгърмя. При мен вали само при Не знам дали гърмя, ама тук тъй свети направо така. Да не ви изгасне тока и сега. И това е възможно. Абе, до сега 30 минути едно съзнание не му е минало. О, тук гърмя, верно, обаче само че. При мен и вака само в играта гърмя. Мале, спитка целия навънка гърмя, аз се аптекат паси. Даря, ама пред нас вътре ни гърми и пак се пичу. Дали точно страните, точно да го неща. Сега тия са обиколки, човек ще заспи докато ви гледа. Да, не са. Айде да правим забавно, Александре. Ай! Не. Води. Не, Аз съм имал сам борда и стейдж преди който скати аз не учил. Не, това е папка. Не, това е прикам забавно. Ще разказваме тъпи вицове. А да, Знаеш ли какво е станало с една баба, която изпила Red Bull? какво? И ми излетяла. Ооо! Много забавна шега, бе, направо се сказах. Като гледам много обичаш бабите, би трябвало да им знаеш интересите. Та според тебе по какво се парат бабите? Тубе. Да? Да. Кой не обича баби? Аз обичам баби, ама по други причини. Всеки обича баби. Дайте сме на темата за баби. Сещам се за още един виц. Има две баби, разходили са в парка, много се движили. Видяли на пейка, искали да се починат. И седнали и починали. Ооо. Ти го слава. Просто да бих още един път, бах, от момната кола. Мислям, бах ти побисти с коментатора, брат. Нищо не коментираме. Мали, какво прекрасно да в планината също. Табелици. Да, човек, това да напомня на колегата коментатор, един дето от двамата дето заминаха. Какво хлазна? Да, Гремос много коментира. Как бе, мога да коментирам всичко. Мале, спирката беше уникална. Не, този знак беше много красив, не, това се тук за Мале, какво прекрасно нитро. Стига, бе. Каква красема. Мале, вижда... Забияхте, са да. Виждаме как и в БГ са гаври с Юнко в момента. Малко. На вас не ви ли сега, не ви ли предстои пето последно състезание? Това го играем ли, това няма смисъл, аз направо. То петото дойде сега. Обикновено последното решава всичко. Да. Така че
Няма лошо да се направи като цяло. Така е. Ага. Въпросът е следният. Никой не тъчни, ще има ли залог някакъв? За загубили и победителя. Колко печели победителя, колко би загубили? Има ли нещо или няма нищо? Мале, паш Ай, при тебе позивам се. споделя. Пресветка, брат, направо. Да, така направо. Имам пусана. Да, влизам, чакай. Окей. Оправих и работи пак. Какво пак ли е такова обиколка? Не, това Спринт е. вече е последното. Спринт. Добре, какъв е залога? Еми, който би взима колата от другия, не знам. Ама коя кола? Да. Много зависи коя кола. Колите, с които провеждате последното състезание или която кола се избере победителя? Колите, които провеждаме това чудо. Добре. Наше да кажем, ако примерно вие, господине, губите своят Форд, ако... То го издради, бе! Защо? То се вижда с кое? Като цяло, нищо да е. Къде е? Пак ако Йонко загуби, губи лотоса си. Започва да става интересно. Наблюдаваме и как двете коли свършаха бясно от старта и наблюдаваме как... За първи път гледам как Иво кара толкова добре, между другото. Да, обикновено я бахти 50. Така е. Дайде, че го разсейваме, не видите. Така е. Чакайте, започнаха да професионалните футболни български коментатори. Чакай, че той се ядоса, той се ядоса. Така на вашите екрани наблюдаваме Тихо е. как Йонко е на Махни. първо място. Тихо. Ай, че двамата се изневиха. Ивко се извиня. Аз не съм нервен, ама Ивуката е нервен, каквото прави. Аз ми сета, аз. Защо държите такъв тон на коментатора? Тоест, нищо не ви е навредил. Стига, бе, Алекс. Абе, Алекс, колега, дай какво ти само. дам правата да... И наблюдаваме как колегите зват първия завоя с двете километра. Алекс, Ето за това тази игра е велики Господ и българин. Алекс, тихо. Добре, ай, мъкни се. Окей, спирам. Да, спираш, то е ясно. Тихо, Колко? тихо ти казах. Тихо. Да, ще му кажа, бро. Наблюдаваме. Бати! Кобеш ти, кифлив ли, кобеш ли? Брат, това беше фронт бъмпър флип, ако ме разбереш. Така е. Алекса, ти завоиш, ще кажеш, че... Карам За рали. кое, брат? И за разлика от нормалната игра, тук нямате дори и спитрап. Спитрап? Какво говоря? Знаете ли какво предлагам? Другото е. Едно бонус състезание. Може. По-бонус сега Йонко направо аз. съгласен. Изтръпнах така целия. Препути са 5 пъти човека, оставите го. Като едно прасе. Може бе. Хуай. Окей, значи ще даваме след това състезание едно бонус. И забих се. Мале, пак да ми се стъкна. Окей. Да, аз раздах и ще забил. Мале, защо винаги на финала са блъска, май стига, че... Бих дал съвет, никога не минаваш там отдолу, човек. Нима твърде много колони и мой да Това се... мина, защото колата... Видя. Йонко кефлите Unbound, бе. Не съм играл, тъй че... Еми, защото има Underground. Да, бе, видя. Кефлите? Не, GG. Какво? Кефлите? Да, същата постиг. Мамика... И победител е Иво БГ. Чакай, има бонус състезание, не дей бърза да говориш.
Алекс самоубийца. И последните... Ко беше то последната минута? Иво пак трябва да БГ търся отпреде... Ко беше това? Добре, защо винаги като... Той при мен нещо стана, не знам. Чакай да хода да... Не, то при мен беше проблема. Там беше... Не знам, нещо ми бъгна пак от интернет. На мен конекшън да ми изписа, че справя. Гледам всичко да ми е наред, защото... Чакай се да видя. Това ще го правиш, Да, аз съм. Това ще бяха таки... И хе как се етна. О! Майко! Алекс, Това вижу, не гласува, да. гледай, какво става. Аз виждам, О, гърмия. аз виждам, Окей. паша. Нека видим сега дали ще стане нещо. Почва беше след. Ай, стига, направо. И в БГ тук. Преди той кой беше, бе? И той не Моро знае първи нищо. ли? Или Ма, точно да. седми? Алекс, само те моля. Токи. Моля. Направо изядах мантинелата. Слушай се. Ма виж сега, идеята на коментатора е да се базика с всичко. Не, идеята на коментатора е просто да стои тук в кабинката и просто да говори нормално. Да. Мале, то обясня вече. Не съм съгласен с това. Почвам вече да Да, се да, ядосвам. да. Алекс, това В ефир сме сега. И като сме в ефир, пречи ли ми да пръдна в ефир? да пречи. Явно. Мале, минах край нещо, такова ми се иска, че се забием, а минах буквално. Ей, тъй, върху няма. Не знам как ми се даде. Искам само да отбележа, че цял ден, в който се провеждате всички велики състезания, времето е бахти върстълно. Боснах се в заницата ти и ми се изкриви тъпата кола. Еми... Някога е такой проблем. Но да. О, това е на състезанието. Май. О, no way. No way. Май е това. Май верно е това. Не, бъркаш. Бъркаш се, не мисля. Чакай, трябва да имаме един определен завод. Че да е това. Не, то върви по същия маршрут, обаче като гледам проценти. Старта беше от друг начин. Да, а и процентите ми се струват различни. Да, прочитай. Стандартно О, аз правило, направо. защото- Вярно. Остава 8% до финала и сесиона преднина, но и Йонко бавно го настига. Лошото е, че май няма достатъчно време, за да го настига. Какво направи, бе? Да, добре. Май му свърши горивото преди финала, добре, че беше Ясно. надолу. Окей, мисля, че това беше. Беше яко. Харесаме. Да, на мен много ми хареса. Заби точно като съм първи винаги, точно на яката игра света. Карай нищо. Играта си е хубава. Да, много хареса на мен. Да. Радвам се много 100%. Играта не е бъгала, въпросът е, че програмата Самия се Game казва- Ranger е бъгъл. Да, Game Ranger от време на време прави бъгове. Когато се хостват
груп, ама какво се прави? Не разполагаме с по-добро. Още беше яко. Благодаря ви, че присъствахте на тази годишно състезание между Йонко и ВГ. Надявам се да се видим следващата година. Аз бях 5,95, он е другия бастун до мен е папката, третия бастун Бастун заби си го газа, майка. Третия бастун, дето е там в БМВ-то среща е ВГ. Ще ти кажа аз на тебе, утре ще видиш какво ще направя. И ние бяхме българските геове. Ай, чао! Окей, това беше от мене, аз бях ИЛБГ. Радвам се, че гледахте този клип. Лайк, subscribe и правим на 10 лайка OnlyFans аккаунт. Окей, това беше от мене. Дайде.